Имаме удоволствието да ви предложим просторен 3-стаен апартамент под наем, разположен зад храм-паметник Александър Невски. Жилището се намира на 3-ти етаж в добре поддържана тухлена сграда и разполага с площ от 100 квадратни метра. Разпределението включва коридор с гардероб за обувки, просторна всекидневна с кухненски бокс и 2 спални, дрешник, баня с тоалетна и тераса. Отоплението е на ТЕЦ, като всяка стая разполага с климатик. Апартаментът се отдава напълно обзаведен и оборудван, отговарящ на всички нужди на едно съвременно домакинство. В непосредствена близост има спирки на градски транспорт, метростанция, търговски обекти и зони за отдих и разходка. За огледи и повече информация, моля, свържете се с нас на 08795 95 120.